Листа, дървета, цветя. И всичко това е изплетено на една кука, с много старание и любов. Една жена, една кука и много дни и часове прекарани с любимото плетиво, с очи пълни с радост и душа, удовлетворена от красиво постигнатия резултат. Какво представяте в този проект? В този проект изделие на една кука, на две куки, детски облекла, макрамета, но в момента съм показала много малка част от нещата, които бих могла да изработя. А тези, които се произвеждат на една кука, са традиционни български? Да, традиционни за нашия край, пък и за цяла България. Трудно или лесно се плете на една кука? Изключително трудно, защото всяко едно детайлче трябва да се изпипа и най-важното, това зависи и от модела. Има и по-лесни, има и по-трудни. Колко време отнема? Примерно едно такова, както аз съм работеща жена, около месец мога да го направя. През свободното време. И се използват изключително за украса на дома? Естествено, да. И така, стилни и уникални, красиви и невероятни, и в същото време родни, български, тракийски, ръкоделията на Донка Пенева за всеки дом и за всяка душа.